Здравейте, скъпи приятели! Коледа наближава, а екипът на GMT иска още от сега да зарадва петима от вас. Абонирали се за ежеседмичния ни бюлетин. Днес ще изтеглим печелившите за ноември месец, а малко по-късно очаквайте новите награди за декември. Нека започваме. Сега вкарваме всички абонирали се. И от тях първият изтеглен печели геймърска мишка Genius The Taker. И това е... Да му е честита! Вторият печели интелигентния контакт на TP-Link HS110, който да управлява директно през мобилния си телефон. И късметлията е... Пожелавам да му бъде от голяма полза. Следващите трима изтеглени печелят по уникален магнитен конектор, който е най-новия хит при зареждане на мобилните телефони. А сега да разберем кои са късметлиите. Първият от тях, вторият и третият. Да е честито и на петимата късметлии, а всички останали не забравяйте, че изненадите продължават и през декември месец. Очаквайте съвсем скоро да разберете какви са, но до тогава не изпускайте новата ни кампания Коледа на GMT, пълна с невероятни предложения и много намаления. Желавам ви приятно коледно пазаруване и още повече усмивки на лицата ви. Лей ден!